При всяка буря морето изхвърля тонове отпадъци, попаднали в него от човешката небрежност. Заливите се превръщат в бунища, реките и те влачат по пътя си към голямата вода всякакви боклуци. А то морето, като че ли, вече няма сили да се самопречиства. Дар от морето. Малко пластмаса, малко разпенен полиамид ли, полистирол ли. Турбичките много често ги срещаме под водата. Първо, че са неприятна гледка. Второ, че пречат на морските обитатели. Турбички са ми се закачали по екипировката. Много е неприятно, особено когато човек, нали, не разбира какво се случва в първия момент, не очаква да се оплете в един голям нейлон, примерно, под водата. То си е опасно даже. Когато се развали малко времето и става вече ужас. Едва през последните години започнаха да се появяват първите оценки какъв е потока от отпадъци в Световния океан. Картината е страховита. Ежегодно се натрупват около 8 милиона тона отпадъци. Според изчисления на програмата на ООН за околната среда, на всеки квадратен километър морска площ се падат около 13 000 парчета пластмасови отпадъци, които благодарение на морските течения обикалят цялата ни планета. Какво ли ще се случи, ако продължим със същите темпове? Прогнозите са, че през следващите години това количество ще се удвои. Полимерите, открити в полза на хората, може да се окажат убийци на живота. Те се смесват с морската вода и се превръщат в пластмасова супа. Дребните частици често са неуловими за човешкото око, но попадат в морските организми и в птиците. Черно море не прави изключение. Статистика все още липсва. Всеки обаче е видял. По крайбрежието има изхвърлени най-различни боклуци. Още по-обезпокоителен е фактът, че във водата все по-често плуват пластмасови частици с различна форма и цветове. Полиетиленови пликови опаковки, рибарски корди и какво ли още не. Пилотен проект, изпълняван от Черноморска мрежа на неправителствените организации, показва, че ако се мине по крайбрежието, могат да се преброят средно около 700-800 броя твърди отпадъци в един залив. Край Созопол, Аркутино, по плажовете на Варна и Бургас, сред скалите и тътреподите, навсякъде могат да се видят следите от нашето безхаберие. Правихме пилотно посещение на устието на Камчия, тъй като там се събират отпадъци и от реката, и след дъждовете през пролетта. Стигнахме до около 1400-500 броя пластмасови, метални, стъклени отпадъци на 100 метра от плаж. Редом с тях, разбира се, имаше и много органични отпадъци, дървета, клони, влачени от реката. Основният проблем са пластмасовите отпадъци, тъй като те служат и като преносител на различни микроорганизми, могат и в глобален план да бъдат преносители на различни инвазивни видове. Самите те също отделят токсични вещества. Процента от пластмасовите отпадъци в океана са микроскопични. Учените твърдят, че в морето, раздробени от морските вълни и слънчевите лъчи, те се превръщат в отрова за самите нас. Замърсяването е по цялата хранителна верига, което пък означава, че в рибното меню на хората
все по-силно присъства пластмасата. Тези частици стават все по-малки и по-малки. В един момент се намират в цялото море, от повърхността до дъното. Те се натрупват във всички морски организми, без да предизвикват тяхната смърт, но всичко, което е като директна или недиректна консумация за човека, вследствие попада, т.е. бутилката, изхвърлена в морето, най-образно казвам, попада на частици в организма. Морето изхвърля, ние не с него, значи ние с природата не можем да се борим. Тия буклуци кой ги е хвърлил? Нали? Пак ние сме ги хвърлили. Българското законодателство все още няма дефиниция за това, що е морски отпадъци. Затова предприехме и редица срещи с Комисията по околна среда към Народното събрание, с представители на Министерство на околната среда, с местните поделения на Министерството, като Басейнова дирекция за Черноморски регион, районните инспекции по околна среда. Имахме среща и с пристанищната администрация, с морска администрация, с Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултури, т.е. всички от тези организации, които имат отношение или към генерирането на отпадъците, или към опазване на морето, или са потърпевши. Често това се случва едновременно. Ако погледнем рибарския сектор, чрез изгубените или изхвърлени мрежи, поплаваци, шамандури, допринася за генерирането на отпадъци, същевременно те представляват и проблем за рибарите, тъй като трябва да бъдат отстранявани от улова, понякога могат да скъсат мрежи и да им нанесат икономически загуби. Действително, на дъното на морето може да се открие буквално всичко, твърдят учените, а така нареченият призрачен риболов, т.е. случайно или нарочно изоставените риболовни мрежи и съоръжения на дъното на морето преди да се разградят на малки частици, са истински капани за морските обитатели, особено за дълфините. В Институтът по океанология към Българската академия на науките са натрупали опит в изследването на дъното. Чрез тралиращи средства те правят своеобразна снимка на морските отпадъци. Трябва вари най-невероятни неща, да го наречем. Изследване съм правил и във Варненско езеро и изкарахме най-невероятни отпадъци от там. Включително директно от бита, включая пластмаси, от всякакъв тип, като почнете от джапанки, обувки, бутуши, въжета и каквото се сети, даже части от туалетни, части от автомобили и така нататък. Вече в самия залив, нещата са малко по, Варненски залив говоря, са малко по-добре от езерото, но малко казвам, защото дъното е осеяно с всякакъв тип отпадъци, изхвърлени от от корабите, които преминават. Хората са неразумни по отношение, отношението си към морето. Мърсят го, замърсяват го, унищожават го, застрояват го. Все лоши работи. Какво става, когато си изхвърлиш буклука и той изчезне от повърхността, от очите ти? В действителност той не изчезва, отива на дъното и там седи с години. Сега голямата задача е да се ограничат морските отпадъци. За това да бъдем съпричастни към проблема е най-малкото, с което всеки от нас може да помогне за изясняване на картината и намиране на подходящите начини за намаляване на отпадъците. Европейската агенция по околна среда, базирана в Копенхаген, пусна мобилно приложение, което е свободно достъпно за изтегляне за всеки смартфон или таблет. Така че всеки при почистване на плажа или при посещение на побрега може да идентифицира основните видове отпадъци и да внесе бройката. Нарича се Marine Litter Watch приложението, намира се в приложенията на Google, може да бъде свободно изтеглено, може да бъде изтеглено или от сайта на Европейската агенция по околна среда, от сайта на нашия проект с представяне на български основни инструкции как може да се ползва. Това може да става кампания за почистване на плажа, може да бъде, ако искаме да сме, има по-голям смисъл от подобно упражнение да го правим регулярно.
примерно на всеки 3 месеца на един и същи плаж и тогава можем да видим как се развива процес. Местните хора се грижат за чистотата колкото могат, ама те са 1000 човека, дори всеки и децата да почнат да ходят след всеки един да му слугуват. А всеки един буклук, който се хвърля дори в кошчето, рано или късно стига в морето. И после казват ми мръсме, ми мръсме. Тоест, може да срещнеш буклук, който от 2 години в морето и се появява отново тук. Отношението на хората с изхвърлянето на буклука и непокизма, който след мен потопи, тук оставам каквото мога да остава. Мисля, че не знам, кучетата си маркират по някакъв начин, ама защо и хората трябва да маркират и после се сърдат, че било мръсно. Морето е жив организъм, но като че ли вече не може да се лекува от нехайството на хората. Какво ще се случи с него? Дали ще го превърнем в бездънна буклукчийска яма? Отговорността е на всеки от нас.